Здравейте, уважаеми зрители! Здравната ни рубрика малко по-различен формат ще предложи в днешния ни ден. Първо ви правих впечатление с какво газарско сако се обзаведох. И специално тук благодаря на моите гости, които сега ще ви и представя. Всъщност вие ги познавате достатъчно добре. Да признаем, че стилово не ги така съвпаднахме съвсем, но не е това. Нали? Особено, покажи моля си подплатата. По друг начин седя вече. Ето и какво представлява микрофончето на сакото. Добре, аз може би ще го махна вънка, за да не си го смачкам още преди да съм го вкарал така в употреба. Разкажете ми първо, здравейте, добре дошли. Познати лица от нашия ефир, така че вярвам, ще се чувствате комфортно в общата си компания и в моята, и в тази на зрителите. Каква е идеята за това сако? Откъде, кой ще ме въведе? Докторе, ти предлагам. Отскочи набързо до Англия, върна се. Не ти понесе там, искаш и тук в бора. Нали, направи, достатъчно да забравя български, да повече. Да. Как беше на български? Да. Как беше? Да. Но, както виждате, ставаме все повече в каузата. Да. Се обединяваме и днес искаме да говорим за спорта, за полезните и позитивни мотивационни модели за децата ни. И това е една инициатива на Balkan Fair Online и на Сашо, която инициатива ние се присъединихме с огромна радост от OxyLife, защото на OxyLife приоритетът е, всеки избира за какво сега Коледа е, даряват се за деца, каузи, да. Едни събират капачки, стотинки, всеки нещо прави. Да. И това е нашето, да речем, обществената ангажираност на хората с добри сърца, така да го речем. Каузата на OxyLife е да подкрепя спорта и спортистите, спортни постижения, медали, за да може всички да се гордеем и това да бъде един позитивен пример за хората, които растат, а не да е примерно чалга, надрусване, марихуана, алкохол, поведение деструктивно, или локали, или пък какво се дишаше там, райски газ и така нататък. Затова в тази кауза ние започнахме да търсим полезни модели и един от тези полезни или няколко от полезните модели, които намираме в партньорство с Balkan Fair Online и с Александър, са да се обединяваме така, че да покажем на децата как може да си готин, как може да си кул, как може да си тренди, как може да си популярен, харесван, ако правиш и други неща, не такива, които ти съсипват живота и могат да те вкарат в проблем. Да. Очевидно много сериозно застъпа на тази линия в OxyLife и с ангажирането на Пламен. Ние миналата сряда с него представихме в общи линии, разбира се, и идеята, и него персонално, и една много благородна негова инициатива с предай нататък, така образно казано, действието. Но тук сега съчетанието с идеите на Сашо Стоичков някак си става още по-голямо. Да, много плътно, така и точно си пасва. Ние искаме да покажем как не всеки по-отделно, а всички заедно, правейки едни, той ги нарича екосистеми, хора, които имат различни бизнеси, хора, които имат различни занимания, хобита и така нататък, биха могли да се обединяват в една кауза, която кауза да е много голяма, която кауза да е за бъдеще, да е за нещо, което обаче да може да е устойчив модел, да е градивно, а не, нали, правим нещо, сега го даваме и продължава следващата Коледа, пак събираме пари, пак капачки. Тук трябва да е нещо, което да се самовъзпроизвежда, да се превърне в начин на мислене, да се превърне в нещо, което да е голямо практика. И да участват много хора. За разно добро, така ще го кажем, нали? Да. Тук и едната от инициативите, които подхващаме OxyLife, е да работим с спортистите, с децата спортисти и с техните родители. Тоест, когато идват спортистите, ние се грижим и имаме специална програма за родителите, като за едните и за другите цените са специални за... Тоест, те са много по-малки, отколкото за преференциални, другите. Преференциални. Иска ми се, Сашо, да включа доктора в разговора, да ми обясниш защо реши точно сако да бъде емблемата, кога успя да ми го надпишеш с моята буква и изобщо какво за подплатата също ми е интересно да кажеш. Първо благодаря за поканата. Това е една инициатива, която дойде по естествен начин. Първо, аз от много отдавна, буквално от малък, обичам да нося сака. И това е собствен стил съм имал. Сашо Сакото ти викаха като малък. Не точно, но общо взето всеки ме е виждал с сако по един и друг начин.
В последствие, откакто се занимавам с панирите и изложенията, аз внедрих различни каузи и инициативи вътре. Едната е свързана с спорта. И по всякакъв начин се опитвам спорта да помагам на спортните клубове, повече деца да се записват да спортуват, да се даде публичност на спорта и така нататък. И от гледна точка на популяризиране на партньорства много добре вървим и се получават нещата. Но винаги съм знаел, че трябва да има и финанси, че трябва да намерим механизъм, по който по естествен устойчив начин, както каза доктор Първанова, по естествен начин да се захранва тези неща. Да се самоиздържа тази цялата система. система. Точно така. И аз така последните години съм се научил да създавам модели, системи, които да работят. 1, 2, 3, те функционират вече. Да. И в случая направих комбинация на последния ни панир, в която обединих няколко различен вид фирми в една система, която я нарекох проект S или поколение S. Откъде идва S обаче? Не от Сашо, ти си А. Не, въобще не е от Сашо, нито ми е от фамилията Стоичков. Да. Той идва от S означава много неща. Особено на английски. На английски означава успех, означава изключително много работи означава S. Хареса си, но тръгна от спорт. Първата ми дума беше спорт. И S-а просто реших да се отличава и да сложим S. Да. На самото сако. Значи сако, което има S, е сако от въпросната кауза инициатива. Да, но това ще бъде една марка, която ще е цял проект. Ще си се реализира като търговска марка. Да, тя вече започна. Вече започна, Български производител? Български производител, италиански плотове и всичко е по поръчка. Демек, ти отиваш и си избираш сакото, взима ти размер. Да. Без значение мъж, жена. Къде отиваш? Има ли физически? Имаме вече 2 места, на които могат да ходят хората да си вземат. И целият модел е направен така. Системата е направена така. Това не е някаква марка, която търси популяризиране от сорта да печели пари, да отваряме магазините нататък. Това въобще не ме интересува от тази гледна точка. Модел е направен така, че печалбата от всяко едно сако и костюм отива за конкретен спортен клуб, който човека се избира. Демек клиента. Тоест аз отивам, поръчвам си сакото. Да, и избираш кой от клубовете, които ние имаме един списък с клубове, като ще го добавяме. Как става подбора и това трябва да ми кажеш. Как един клуб? Читави клубове, които създават бъдеще. Демек произвежда, така да ще употребя тази дума, деца, които искат да се развиват, искат да стават шампиони, за пример и така нататък. Демек клубовете, които действително правят нещата и хората, които... Без значение от спорта, който... Без никакво значение от спорта. Дали ще е художествена гимнастика, дали ще е бокс, дали ще е карате, няма никакво значение. Тук до голяма степен, вероятно и на Пламен ще разчитате, като съвсем ние реално по естествен начин се включват всички. И тази инициатива я стартираме по този начин, като целият механизъм е първо хората да се обличат за първи път на достъпна цена, защото тук е много важно нещо да кажа. На много достъпна цена ще може да си купат сако и костюм, на много под пазарната за това качество. Можеш и да стойностиш да кажеш или още... примерно, грубо ще кажа, че едно сако може да струва 400-500 лева, което, което е по размер, демек взима ти размера, ти си избираш плата, италиански плат от най-високо клас, ти си създава инициали, което би струвало над 1000. Над 1000, много над 1000. Значи това качество като плат, като изработка, трябва да струва много над 1000 лева. Но просто ние няма да слагаме това оскъпяване, ще слагаме само конкретна сума отгоре, която отива за клубовете. Целият модел така е направен, че да директно по естествен начин да захранва спорта. Добре, а как ще го популяризират това? Как ще стане ясно? Ясно през вашите платформи, през вашите си и онлайн панаири и медицинския център, но как да стане, ако примерно не си ми в полезрението, не съм изложител или по някакъв начин, или пък не се обърна за медицинско съдействие, как може да се научи това? Така ще го кажа, в следващите месеци, година и така нататък, няма да има човек, който да не е разбрал за това нещо, такъв тип е стратегията. Ще ползваш ефира точно в 10, разбира? Ще ползваме много стандартни и изключително много нестандартни подходи. Тъй, че така ще го кажа. Стратегията е точна и ясна, изключително интересна. От тук да ти кажа, че имаш подадена ръка също. Много благодаря.
Не само с теми, които да коментираме, а и да се споменава, когато имаш кампания или когато нещо интересно се случи, когато аз съм сигурен, че ще има хора, които ще си поръчат 10 или 50 сака и всичко това ще бъде... Може за служители, за точно приятели. така. Вижте, идеята тук е следната, да се превърнем в общността на еската, на спорта, на клуба на еската. Когато видиш, че някой е с С, на сакото е от нашите. И сега ние дори си говорихме за трите С-а с Сашо. Сега това Сашо, Стефан и спорт, нали? Но всъщност направихме го, да, но трите С-а, ще ползвам английски, защото добре се получава. Да. Това е Support Success in Sport, което означава подкрепете успехите в спорта. Да. И 3 С-а. Трите С-ки, ние сме клуба на трите С-ки. Браво. Трябва да подкрепяме, защото не е достатъчно да се гордееш с малкото хора, които са се качили на Олимпийската стълбица или на световни европейски състезания, а в същото време да плюеш по останалата част от поколението, че те са лоши, че те са деструктивни, пият и не знам си какво правят. Така че ние искаме да направим с този клуб промяна в съзнанието и да покажем, децата не са тези, които трябва да направят, те са малки, които трябва да направят промяна в съзнанието. Ние сме отговорни да създадем средата, ето пак еска, в която съзнанието пак еска да може да вирее в позитивни модели. Ти си подготвила тия думи с... Не, сега ми идва. Сега ми идва. Преди време се бях замислил, защото вярвам в каузата. Да, така е и тя ще бъде успешна, сигурен съм. Нямаме дума, или поне тогава не се сетих, когато ми хрумна това нещо, в български език, която започва с Ч и да не е турцизъм. Сега ми се иска човек не става ли? Не знам откъде идва. Човек ли? Да. Ще го проверя за следващия. Да, провери го, за да знаем, защото чадър, чекмедже, чене и така нататък, всичко това е оттам. Но сега можем да наложим така, че Съто, което, разбира се, не е от нас, но тук Пламен, интересно е твоето мнение. Това е още един модел и вариант за подпомагане на спорта, на спортуващите деца по-точно. Нали, от децата започваме. Покрай децата да прихванат и родителите, ако са се позанемарили, ако все отлагат или нещо от сорта, но основният акцент са децата. Точно така. Първо още веднъж да поздравя Сашо за инициативата и че имаме чест да сме част от нея. Подпомагайки самите деца, талантите и спортистите, много е важно те да имат примера. Той от една страна идва от родителите. Те покрай тях също трябва да са в добро здраве, да са активни, за да дават точно самия пример на децата си. Подпомагайки въпросно тези клубове, които са, така, раждат талантите и шампионите, става за да избегнем естествения подбор в самите отбори. Тъй като често се случва един талант да бъде изтискан до крайен предел, за съжаление се получава контузия в повечето случаи и така той набързо отпада от сметките на треньора. Подпомагайки самото възстановяване, успяваме да съхраним този талант и дълги години той да бъде в спортната си кариера. Да. Обаче ще съгласиш, че се получава така, старайки се да дадем всичко на децата си, да спортува в добър клуб, да е ангажиран и да стане добър човек. Понякога ние като родители малко се дръпваме на заден план. Тук някакси сме въвлечени, макар по косвен начин, той пак си е с пряко въздействие. Абсолютно за купуването. Пряко въздействие. Нали така? Абсолютно е пряко въздействие. Добре, сега ясно е, преди Коледа сигурно ще е много успешно, ще се вдигне шум, подходящо е и за подарък, подходящо е за пример, ако ще да бъдеш, но как ти се струва, като поотмине тази първоначалната еуфория, февруари, март месец, като така вече се поразшуми около това, ще има ли един спад или ще успеем да му запазим така подклаждането? То спада обикновено го има от тези, които се движат. Ако те намалят темпото, тогава има спад. Да. Как ще ги ръчкаш? Ако не намалят темпото, няма да има спад. Но пак казвам, механизма, който е измислен, не трябва да има спад, а трябва да има непрекъснато възход. Ние сме креативни. Аз дадох пример за 3 модела за такова партньорство, което да е стимулиращо.
пак са. Да. Едното е тази инициатива, която и по медии, и чрез промоция на клубовете, и по различни рекламни механизми, социални мрежи и така нататък. Сега младите хора не са във Фейсбук, те са даже и в Инстаграм не са, те са в ТикТок или в други мрежи има. Те са и по площадите обаче, трябва да отбележим. Но и по площадите. Това е Z поколението повече по площадите. Но децата, които влизат в клубовете, това са алфите. Това поколение Алфите вече. кои бяха? Да, и отличаваме ги тия, че аз с тия години. Алфите От са 2000 вече към нататък ли? 10 годишни. Не, значи от 2010 да кажем. Да. Като за тези, това е голямата инициатива, където очакваме партньорство през Панаира и през бизнесите, които участват в Панаира и през медиите, да се налага тази култура на позитивно мислене и подкрепа в областта на спорта. Втората ни инициатива, това беше родители и деца, възстановяване и поддържане на добро здраве. Третата инициатива Саката и клуба ЕС и трите ЕСКи, Support Success in Sport. И очакваме от хората да дават също инициативи. На всеки, който ни слуша сега, може да каже, да бе, на мен ми хрумва, дай да се обединим или да видим някакво, да не можем ли да направим едно партньорство, където, примерно, това ще отива в спортни клубове или ще отива в изграждането на шампиони. Това са нещата. Да. Ние, освен това, че ние сме креативни, ние вярваме в креативността на всеки, който смята, че трябва и е добре да инвестира в бъдеще на децата ни. То бъдещето на държавата са децата ни. Но тук, нали, и тримата ще се съгласите, че не са клубове, които да произвеждат, да генерират задължително шампиони. Тук говорим за спортуващи деца. Не е нужно да постигаме супер професионални. Тук говорим за здраве, за действия, защото като говоря за бъдеще, всяко едно от тези деца, което аз лично съм минал през спортно училище, аз съм тренирал футбол. Да. Сега друг спорт тренирам вече, в по-късни години. Стана така по-агресивен на по-късни години. Специално бойните спортове не трябва да се бъдат агресивни. Да, така е. Те са на друго ниво, защото ако станат агресивни, вече стават много опасни. Но ето аз съм влезнал в бизнес, но спорта ме е подготвил за бизнеса. Аз съм станал изградил съм дисциплина, уважение към хората, изключително много ми е дал спорта и аз съм влезнал в бизнеса. И сега в момента правя инициативи, които са свързани пък с спорта, с бизнеса и така нататък. Но ето, аз съм продукт на спорта. Тъй, че много деца, които няма да станат шампиони, говоря като медали и т.н., те ще влезнат, дали ще имат някаква професия, каквато и да е. Ще е по-ниво. Подготовката им е различна. Те отделно ще бъдат по-здрави, по-активни. Нали? Те са куп плюсове. Така е. Има ли идея и за дамите? Сега те СК могат да бъдат, разбира се, и дамски. СК и замски има, разбира се. Да, но може би после други продукти да се разшири гамата? Това, което се случи в момента, в който на 25-ти го обявихме ноември, че на другия ден ми се обадиха от 10 фирми. Аз не бях направил някакво публично голямо, нито реклама, нито нещо. Обадиха ли се с поръчки? Не просто с поръчки. Това с поръчките е ясната работа. Говоря за другото. Че те веднага им дойдоха идеи как те да останат част от това нещо. Как те да дадат продукти за отстъпка, която да отиде за спорта и така нататък. Как да влезат в този механизъм и да облекат, така да кажа, този проект и те да се въвлекат в него, като те заделят процент, за да отива в спорта. Тъй, че личният пример... Това, което попита ти, как ще го направим така, че това нещо да не замре? С идеи. Ето, 10 фирми на следващия ден. Личният пример, по принцип. Така е. Подозирате ли, сега ти ги познаваш, разбира се, аз вярвам, че с благородни намерения се включват, но възможно е тук някой чисто популистки така да каже, чакай да си яхна тази вълна, това ще е актуално, аз ще предлагам шапки, да кажем, да се чуе за моята фирма. Не, че е лошо да се възползва и самата фирма производител от това, но това да бъде движещото. Може ли да се промъкнат такива? Това лесно се разбира, то естествено имаме. Какво лошо има? Това е win-win ситуация. И двете страни са доволни. Едните си правят продукцията, на тях това им е бизнеса, а другите имат пари, нали, парите отиват всъщност в спорта. Това е устойчив модел. В противен случай дарителския е сиромахомилски модел.
Ама сега ще ходим да се молим, а пък дали някой ще се съгласи. То си носи и своите притеснения. Да, Въобще. трябва моделът да е устойчив. Тоест и двете страни, ако са генератори на идеи и вървят в една посока, те дълго време ще си партнират. Аз искам да знам рехабилитатора, ако вляза, примерно аз не се познаваме, вода детето ми при теб и видиш, че съм с сако с С, ще имаме някакъв таен поздрав, нещо така, масонско общество, да знаеш, че е свой човек, някакво така мога да поздрав. го казвам. Може да ги правя като агент 007, нали, на задната страна. Мисля ли си нещо такова да има... Сега, аз знам, че ти имаш такова отношение към всеки един твой пациент, но някак си да бъдеш по-благоразположен или да знам, просто да не говоря професионално, като човек да обърнеш внимание, да кажем, на един родител, който виждаш, че е подкрепил някои от спортните клубове. На всеки обръщаме внимание, но видейки С, те първо ходят винаги гордо, чакай, изпъчени, чакай да се разбира изправя, се. че аз се попрегърбам. Задължително. Сашо, добре ли? Нищо не казваш, добре ли? Супер. Нали? Благодаря. Видейки С, знам, че сме от едно семейство с една цел и главната цел ни е реално децата и самия спорт. Това е големия победител в цялата инициатива. Да. Всяко едно дете заслужава шанс. Не говоря за някаква кариера, а говоря да спортува активно, да има възможност и да може да се възстановява правилно. Аз много вярвам на Пламен и с Сашо, като си говорим, в този механизъм, при който детето е мотивирано и родителите му са мотивирани да спортува. Защото когато започнат първите трудности, дисциплината е хубаво нещо, но в спорта има и болка. Трябва и да ставаш... Разочарование има, да умееш да губиш. Не винаги да умееш и да губиш, да имаш обаче и спортна злоба и хъс. Да можеш да преодоляваш и болката, особено в спорта, в художествена гимнастика. Има много болка и много деца се отказват. Но има и травми, има и един момент, в който естествената мотивация не може да наделее на това, че ти все още не си постигнал, за да получиш удовлетворение. И точно в този момент хора, които като него, които активно са спортували и знаят как върви естествения подбор, ти си се травмирал, ти няма да ставаш за спорт, хайде изцедихме те, вън, дай следващото дете, не може, ако стане нещо, стане. Ако се травмира, хай него ще го изхвърлим. Не така. Трябва да има такъв механизъм и такава система, която да ги държи в добро здравословно състояние, родителите да знаят активно за какво се случва, как се работи и след това да се възстановява след състезанията и тежките тренировки, за да може да се постига висок резултат. Ето това е и за това човек, който е бил отвътре, човек, който активно се е занимавал с спорт. Това е човека, който може да каже как се получава този негативен подбор. Сашо също говори спортен език. Ти също. Аз също съм спортувала. Аз спортувах волейбол и тайчи. И всъщност този начин на мислене ме кара сега да се присъединявам към каузата. Да. И това е голямо нещо. Така е, голямо. Действително, тук не говорим ли обаче за едно леко вмешателство в ролята и работа на треньора? Ако искаш да го запазиш от прекалена употреба, така ще използвам този термин, едно дете спортист с потенциал да стане високо ниво спортист, а ти искаш да го щадиш или по-скоро ще си адаптираш програмата по рехабилитация спрямо неговия режим, къде е тук рецептата? Отворени сме да говорим с всички треньори на отбори, да направим съвместна програма, да може да се съчетават нещата, защото често се налага на децата спортисти да идват допълнително при нас, което малко променя на треньора програмата. Затова винаги търся контакт с самия треньор, за да успеем да напаснем нещата. Да, няма сърдити по веригата сега. Тук как сърдити? Треньора също има интерес децата да са добре възстановени, да са в добра кондиция, за да могат съответно да спортуват без да се отказват и да постигат резултат. Всеки се бори за медал в края на краищата. Така е. Освен дето си спортуваме така за здраве, за кеф и това, но ако има по един, ще ви закачи на тримата, защото сега го заслужавате, а и по принцип, разбира се, като професионалисти. Направило ви впечатление, ще дам пример с футболните отбори. Обикновено треньора покрай тъчлинията, докато дава напътствие или се нервира или се радва еуфорично, е с спортен екип, разбира се, да е съпричастен с играчите си и да покаже, че е част от този отбор. Не е ли добре треньорите да бъдат с по едно S на сакото? Ами добре, даже вече
ми звъннаха няколко човека, които ще дойдат да си поръчат, като ще бъдат сака, понеже са по поръчка, в цветовете на тяхния клуб. На отборите, да. А те до момента няма откъде да си Футболни купят. отбори ли? Не, говоря за хандбал, за спортна гимнастика, даже художествена гимнастика, плуване. В смисъл, даже повечето са такива. Имаме естествено и футболни отбори. Добре, ти не ми каза за подплатата. Има ли специална идея или просто защото е пинищийско? Ти си избираш каква да е подплатата. Защо трябва да е някаква, особено като е по поръчка, Сухарска, не можеш да си вземеш черно или сиво сако. Да, виж сега моята, вижте каква е. Ето, покажи. Имам. Ето тук. Весело. Подплати отделно. И твоите е така. Тук на ревера, Да. знам дали ще фане камерата, Да, може да си ето. поръчаш. Виждам пише? Balkan Fair. Може да си на пише моя името. какво пише? Пак Балкан Феер. Balkan Fair. Нали, може да пише каквото пожелаеш. А може и Вътре така. инициалите могат да ти сложат. Да. Ти си избираш копчетата. Абсолютно всичко. Може Значи да се молим да идват твориш. хора с вкус. с вкус. Нали, да не изпадаме в някакви... Да, е с стил. Споменахме темата за хората, които ще бъдат с. Когато се види някой на улицата, който носи, това е човек, който Наш. Твой човек, да. Не, че е наш човек, това е човек, който е... Той не е просто някакъв клиент, който си купил някакво сако. Това е човек за пример, който е посланник на доброто, така да го кажа. Да. Добре, понеже сме към края на разговора, ти каза вече 2 локации. В София ли са тия места? Едната е в София, другата е в Русе. В Това са Русе. места, които могат да им вземат размери, да си изберат плат и... Оттам се придвижва поръчката, после Един път, като им се вземат размери, вече имат досие, което е такова модно досие, в което вече могат само си човек избират да не плат. смее да надебелее или да отслабне един път, като... Не, като имам. взема- Ако много е драстична разлика, особено при сака, нали, 5-6 кг нагоре-надолу не са толкова лесно значени. се прикриват и не Въобще не са от личи. значение Да, при и не сакото. личи така. Да не забравяме, че сакото то се взима размера точно, а не да седи примерно като на някой масово. Може Крадено, да да. видиме, седи като крадено, защото буквално. Така е. Ами Тъй, че добре. е различно. Поздравления за това, че сте се намерили и че... Естествено се случи. Така е, да, че е такава благородна инициатива. Разбира се, аз вярвам с добра перспектива и ще има много успех. Ще се радвам, като станем така повече хората, пък да препоръчаш и на предаването да изпратиш, така да кажем, при нас някои гости, вече с тия сака, да видим какъв е профила на човека, който слага S. На посланника. Това ще, много точно интересно, така. Това ще бъде интересно. Само да допълна Да. нещо бързо. Ние ще имаме събитие след месец и половина ще видим кога ще бъде. Януари, 26-та ли ще бъде? Примерно. Точна дата Със не сигурност казвам. 26-та ще е пък. Което ще бъде ревю, Добре. голямо ревю, но не с модели, разни манекенки. Не и мога така да дойда, нататък, значи. А Аз с мислех. хората, които са си купили вече сако. Да. Демек, хората за Да се пример, покажат. те ще бъдат хората, Да. които ще дефилират. Да. Мъже, жени и това е така готино. нататък. Да. Тъй, че хората за пример ще ги покажем и такъв тип Ще ни е изпратиш ревю. материал и ще го отразим Ще ви като и ще ви поканя избереш да дата. присъствате. Благодаря много. Благодаря ви и на тримата. Имаме ли, аз не мога да се ориентирам, имаме ли още една рубрика? Ще подскажеш ли нещо или ще го решим като наближи? Нещо, дай да го свържим с преяждане или с какво да е, нали, защото ни предстоят тежки дни. Сакото, добре с резерв сте ми го дали или... Добре, ще се съобразим тогава и ще видим нещо сега, как да подготвим организма, както нали в спорта. Как да подготвим организма за тежкото спортуване на коледната трапеза и след това как да го възстановим пък след тренировката и особено ако някои хора са успели да спечелят някой медал по Коледа. Шампионски, такъв под масата отия ли? Всякакви има. Добре, това ще го преценим другата сряда. Благодаря ви. Днес в малко по-къс формат ще бъде предаването, така че сега приключваме. Утре в 10 часа отново сме на линия. Чао!